Созопол. Малък полуостров, врязан в Черно море, приютява най-стария град на българското Южно-Черноморие – Созопол. Основан като Аполония Понтика от милетски колонисти в края на 4-3 хилядолетие преди Христа, днес в Созопол са открити останки от жилища, керамика и оръдия на труда от този период. Със своето пристанище Аполония се превръща в важен търговски град. Откритата котва емблема и монети с постоянен знак говорят за селище с активно корабоплаване и стокообмен. В археологическия музей на града са изложени множество артефакти, свидетелстващи за богат икономически, културен и духовен живот от този период. През античността градът носи името Аполония Магна и се превръща в център на изкуствата. Ограбено от римляните с разрушена крепостна стена, през IV век селището възкръсва като Созополис – град на спасението. През почти цялото средновековие градът е византийски и само за кратко е в пределите на българската държава. Архитектурният облик на днешен Созопол, който очарова хиляди туристи, се оформя през българското възраждане. Запазените над 180 къщи от края на 18 и началото на 19 век са представители на черноморския тип строителство от камък и дърво. В емблема на града са се превърнали къщата на Мариета Стефанова, къщата на Креано Олу и къщата на Димитри Ласкаридис. В близост до Стария град се намира най-големият български черноморски остров – Свети Иван. Още през 7 век преди Христа тук е издигнат голям храмов комплекс. През 13 век е построен нов съборен храм – Свети Иван Предтеча, който е обявен за царски. Разрушаван и възстановяван през следващите векове, манастирът посреща и царски сватби, и монаси-отшелници. Възстановените разкопки през 2010 година се натъкват на истинска археологическа сензация – мощите на Свети Йоан Кръстител. Мощехранилницата на пророка, извършил показно кръщение на Исус Христос, предизвика истинско нашествие от поклонници. Днес някои предричат, че Созопол ще се превърне във втория Йерусалим. Созопол привлича не само с древното си минало и прекрасните възможности за туризъм, но и с културния си живот. Всяка година в града се провежда и традиционният фестивал на изкуствата Аполония, един от най-големите културни форуми в България. С великолепните си възрожденски къщи и древна история, с мощите на Свети Йоан Кръстител, Созопол е обект на преклонение и възхита от туристи от цял свят. Днес той отново е на картата на историческия и културен туризъм.